Здравейте, аз съм Борис Колев, представител на фирма Пестицид за страната. Намираме се в землището на село Сливак, където преди време заснехме третиране на ето това поле с слънчоглед с нашия продукт Zinovi Oil в дозата от 200 мл на декар. Комбинирахме го заедно с фунгицида. От кадрите зад мен се вижда един много добре гарниран, изключително равен посев с сравнително нисичък слънчоглед. Това е до голяма степен благодарение и на лимитиращия фактор суша, нещо, което за пореден път доведе до сравнително ниски за страната добиви от слънчоглед, според статистиката, която следим из цялата страна. Смея да твърдя, че всички полета, които сме третирали тази година с продукта Zinovi Oil, се отчетоха много добре и като добив, и като масленост, като показател, качествен показател на добитата продукция. Там, където имаме продукта Zinovi Oil в дозата от 200 мл на декар, в фаза бутонизация или малко преди цъфтеж, маслеността на слънчогледите е с около 4-5 пункта по-висока като стойност от нетретирани полета. Действително на фона на тази изключително трудна година, всички знаем, че лимитиращия фактор атмосферни условия отново нанесе своето тежко поражение, специално върху дори тази топлолюбива и не толкова влаголюбива култура, но в голяма част от страната добивите са доста ниски на места и много лошо качество на продукцията. Всички полета, които до момента сме ожънали, са с завидно, като за тази година, добри добиви, с масеност на продукцията над стандарта. Zinovi Oil е сложен течен биостимулатор, една действително сложна комбинация от абсолютно всички необходими органогенни и функционални елементи, комбинирани с хуминови и фулвинови киселини. Изцяло биологичен произход, това улеснява и преминаването на микроелементите през кутикулата на листа и самото разпределение в растенията. Това допринася до едно усвояване на макро и микроелементи без разход на необходима енергия от страна на растението и никога не сме получавали места, където да е предозирано, да са получени пригори или нещо, което да е навредило на самия посев. Напротив, винаги всяко едно поле се отплаща много добре за тази малка инвестиция, която се оказва обаче в днешно време изключително важна. Тук сме третирали еднократно с Zinovi Oil в дозата от 200 мл на декар, фаза бутонизация на слънчогледа. Това е, може би, така най-оптималният момент. Ако хората не разполагат с висока техника, за да приложат продукта в тази по-късна фаза, е възможно и на по-ранен етап, от порядъка на 8-10 лист, да се третира, защото дори и тогава растението се набавя всички необходими макро и микроелементи, за да разгърне своя максимален потенциал. В момента жънем това поле, сигурен съм, че тук и от картината, която в момента наблюдаваме, ще получим един много добър добив. За качеството съм абсолютно убеден, че ще бъде като масленост доста над стандарта.